Аз съм си иконата, аз съм си Мадоната, аз съм си се раждала и съм се ограждала. Аз летяла съм си надалеко, аз раздавала съм си се леко. Аз топила съм си краката и в черната, и в златната водата на живота в реката. Аз си се усмихвам, аз си се и мръщя, аз съм си и улицата, аз съм си и къща. Аз си се наказвам, аз се награждавам, аз се величая, аз дълбоко падам. Аз съм си ада, аз съм си и рая, аз съм си началото, аз съм си и края.